През 2023 година над 20 жени са убити от мъже в България. 1359 са регистрираните случаи на домашно насилие. И това са само тези, за които имаме информация. Това не е само проблем на жените. Проблем е за всеки, който се чувства слаб и има усещането, че по-силният има възможност да го нарани, дори и да го убие. В Международния ден за борба срещу насилието над жените имам едно силно послание. Нито една форма на насилие няма оправдание. Правителството предприе безкомпромисна борба с домашното насилие. Още през лятото поставихме ясни задачи на всички министерства, които имат отношение, за да осигурим превенция и подкрепа за всеки човек в нужда. Създадохме Национален съвет за превенция и защита от домашното насилие. Създадохме сектор домашно насилие в Министерството на вътрешните работи и обучихме хората, които работят в този сектор. Увеличихме и броя на кризисните центрове в страната. Борбата срещу насилието над жените е на всички нас – съседи, роднини, колеги. Всеки знак за насилие трябва да бъде адресиран, всяка рана трябва да бъде последна. Това са нашите майки, дъщери, сестри, съседи и колеги. Няма да позволим те да живеят в агресия, насилието няма оправдание.